уважаеми зрители! Днес в първата половина на предаването Фолклорна трапеза ще говорим за храненето на старите българи в наши дни и ще направим паралел с храненето в миналото. Гост в нашето предаване е доктор Светлана Моминска, диетолог, педиатър, началник отдел профилактика на болестите и промоция на здравето в Регионална здравна инспекция Велико Търново. Аз имам цял куп въпроси, които нямам търпение да задам на моята гостенка. Здравейте, доктор Моминска, и добре сте ни дошли в студиото на Фолклорна трапеза. Как се чувствате при нас? Здравейте и здравейте на всички зрители. Не може да не се чувствам добре сред такъв прекрасен екип от мои приятели, с които работим от дълги години. На всички да кажа честита пролет, вече идва и лятото и трябва да мислим повече за себе си, дори да бъде това егоистично, да помислим повече за своето здраве. Точно така, здравето е най-важното. Вече обявихме темата, в която ще си говорим днес, затова започваме по същество. Да тръгнем от там, като диетолог, как оценявате диетата на нашите предци от началото, да кажем, на миналия век? Здравословно ли са се хранили те? По-здравословно ли от нас? Това, което можем да кажем, че независимо от това, че началото на 19 век все още не е била развита науката нутрициология. Т.е. продуктите не са се познавали на това ниво, което сега познаваме. Тогава не са се говорили толкова много за диети, не го е имало и интернет, но нашите българи наследили храненето на животинска храна от прабългарите, които са били изключително месоядни, хора, които са ядяли млечни продукти, за които е било кощунство да разорават земята. Наследили са традициите на славянските племена с растителната храна, плодове, зеленчуци, на траките с консумацията на гъстовино и зърнени храни. И виждате колко много богатства сме наследили от древни времена, минавайки рицарите, след това влиянието на Близкия изток и на различни други преминаващи през Балканите култури са оставили и своето наследство в храненето ни, също така навлизайки храните от други континенти, както Америка, Азия. Така че българина в това богатство на кръстопътя от храни и хранителни култури е съумял да сътвори много неща, които сега разбираме, че имат своята научна обосновка. Веднага ще кажа, нищо лошо няма в нашите трошии. Ние си произвеждаме цяло лято до късна есен богатство от зеленчуци. И българката, а сега вече и българите, са се разработили толкова много начини на консервиране на зеленчуците, дори и на плодовете, които правим на компоти, на сладка, на мармалади, на конфитюри. Виждате само колко различни неща имаме, докато в англосаксонската всичко е джем. А ние си имаме сладка, конфитюри, мармалади. И при положение, че тук се е подслаждало, дори в началото, както се ограничаваме вече да говорим за 19 век, с тръстикова захар. То не е и захар, то е петмес. Точно тук за Търново са характерни едни дребни сладки, наречени мастакулки. Да, българката е можела наистина от нищо нещо да направи, да го вкуси, да го направи на една истинска вкусна манджа. Тя самата дума не е българска, но звучи много сочно. И друг пример ще ви кажа, освен трошиите, връщам се към тях, консервирайки ги точно по този начин, се запазват всички витамини в трошиите. И ако някой е забравил в мазето си дълго време трошия, могат да стоят из години и не им се нарушават вкусовите качества. Да. Нещо друго сезонно, което много често съм давала като пример, но няма да се уморя да го давам този пример. Сега е времето на така наречените зелени. Има спанак, има лопуш, лобода и други листни зеленчуци, които ние също приготвяме на ястия. Та преди десетина години може би стана ясно, че желязото се освоява от зелените растения много по-нисък процент от
Желязото, което е като съдържание по-малко в месото, но по-добре се усвоява. И българите правим се манджичката от зелените листни зеленчуци, но ние слагаме или добавяме месце, или добавяме на супата от куприва сирене или кисело мляко. И с това се повишава абсорбацията, приемането на желязото през червата от растенията. Тоест, смисълът, който се влага, сега вече от научна гледна точка, да се усвои повече, по-голям процент от желязото, което е в растенията, българите по свой емпиричен начин, неизвестно как, са го направили, добавяйки месо или сирене, млечен продукт. Така че много неясноти има, връщайки се назад в историята, въобще в историята, в археологията, но така срещаме и в историята на храненето на българите. Да, за мен обаче е изключително любопитно как без да имат никакви познания и знания, старите българи са успявали да имат една балансирана диета, един така здравословен начин на живот. Дали това е в традициите на храненето, дали е в вътрешна потребност, какво може да бъде според вас? Според мен, аз ви казах, много неща още не са изяснени, но нека не забравяме, че българското семейство е било с много патриархални корени. Сядайки на софрата, са седали не по-малко от десетина човека. Децата да, много, но всички те трябва да се трудят от ранна детска възраст. И мисията на жената, освен да ходи на нивата и да ражда деца, е била и да приготви храна на семейството. Много трудно е успявала българката при нашите сезонни времена, от късна есен до ранна пролет, ако тя не да прави консерви, ако не изсуши зеленчуци, по някакъв начин, ако не усолят прасето, както имаме тук традиции по нашите земи, и мисля с какво ще се храни тя това многофамилно семейство. Като дойде жътва на 40 градуса на полето, не можеш да занесеш някаква манджа, която бързо да се разваля. Пак трябва да се... точно тази патриархалност на голямото семейство, това, че имаме голяма разлика в температурите по време на различните сезони, че в едно семейство са живеели и пра-стара баба, пра-стар дядо, в същото време кармаче, някоя от големите дъщери бремена. Точно това е карало българите да правят такава храна, която да доставя удоволствие на всеки, да могат българите да са здрави, за да изкарват своя помина. Може ли сега да изброите храни и продукти, които в миналото много са се използвали, а в наши дни някак сме ги позабравили? Определено се насочвам към нашия регион, за да могат хората на моята възраст и по-възрастните наистина да се спомнят, че до недалечното минало във всеки български двор се сееше бакла. Това е растение от бобовите култури, което все още някои хора се го съдят, но при положение, че беше масово, сега вече много рядко се среща тази култура. Друго зеленолистно и сезонно растение в момента е така наречената лобода. Това е много, много по-високо стъбло, не е лопуш, не е куприва, с много еластични, приятно сиво-зелени резедави листа, и на времето българките са се го готвили и са правили дори сърмички с него. По нашия край преди години, по време на едно проучване, бях изумена, което ме накара така да направя лично за себе си едно проучване, защото видях, че семейства в района на град Златарица готвят щир. И не само го готвят, но го запечатват и в буркани. Тоест правят се консерви. И аз възкликнах, как така щир, това е бурен. Но майката, която беше довела детето си за изследване, казва, въпросът е да не е изкласил. Иначе се готви като купривата, става много вкусен, затова го затваряме и в буркани. Нещо, което в моето детство имам спомен,
че се сееше в нашия край, това беше фий. Много малко хора го знаят. Това е тип дребна леща. Точно като лещата, то се е от рода на бобовите. Единствено, че повече нагарча, но българките пак и тук бяха хванали тънкостта на приготвяне на вкусната манджа или печено като либлибийки и скисваха го дълго време. Както боба и за това е не само да умекне, той се изкисва, за да излязат фитатите, които образуват газове в корема. И ето още едно. Вижте българите и българките как са намерили също изход. Да не се подува корем, когато консумираме боб, който е традиционна наша храна, се добавя джоджан, който е от рода на ментата. И като не се подуе корема, когато не е дискомфортно, какво пием? Пием ментови капки. Да. А ето българите се слагат клончетата джоджен, гюзум, както се казва по нашия край, и така по-леко боба се освоява. Да виждате колко много тънкости. Нещо, което също много са консумирали българите, това са били млечните продукти. Много се е консумирала извара, тъй като от отпадния продукт, когато подсирят сиренето, на така наречената сорватка, българите не сме разхитителни, пресичат белтъчините в тази сорватка и се получават извара. От тази извара са се правили най-различни ястия. Не само да се яде като тип сирене или за баници. Баниците са били лукс. Те са били само по време на празници. Но изварата се е приготвила по най-различни начини, с зелен лук сега, с яйца. Има най-различни стари рецепти. Така че млякото, млечните продукти, сиренето, ни като че ли ги позабравихме и затова пък и търговските мрежи се намесиха и сега не е това, което са били млечните продукти. Да. На мен ми се струва, че сега в днешно време тези неща отново придобиха, така да кажа, популярност и, да кажем, завърнаха се. Какво мислите вие, как се обяснява това завръщане в последните години на тези стари храни, например, видове житни култури различни, като лимецове с различни семена, кълнове, дори свинската мас напоследък стана отново популярна, забравена съставка? Години наред българите считахме, че признак на нисък социален статус е консумацията на типов хляб, на ръжен хляб. Трябваше всичко да бъде много фито. Може би за това, че дълги години ние сме били беден народ и сега искаме, нали, да се наваксаме тези комплекси. Но българина в същото време е много интелигентен. Говоря въобще. Ето сега, следейки всички новости, дори в диетологията, в нутрициологията, вече ние сме много добре запознати какво е ГМО, въпреки че все още не се знаят последствията. Знаем за всичките тези набухватели, отцветители, какви последствия могат да доведат. И сравнявайки как едно време нашите баби са пекли хляб, който не е съдържал мая, а съдми са се правили квас от царевично или ръжено брашно, което е ферментирало по определен начин и след това са се добавили тяхното брашно, което са мелили. Обикновено това не са били финни бели брашна. Българския народ е имал твърда пшеница, не като сегашните, по-голяма част от тях дори се доближава до фуражните. И затова днешните хлебари им е много трудно да направят качеството на хляба, който е бил с твърдата пшеница, който е бил с лимеца. И няма набухватели. Има само малко сол, месене, вкарване на въздух в брашното и печене в пеща на жърта, която пеща си е в къщи. Правили си се по същия начин и козунаците. И в един момент, когато българина направи паралел, защо дори хляба не изглежда така, както го помня в моето детство? Той няма същия аромат, няма същия вкус. И започнахме да се връщаме назад. Най-малкото да си спомним хляба, който се е правил, защото той не беше толкова отдавна.
по какъв начин е. И вече много семейства си пекат хляб вкъщи и в това няма нищо лошо, защото непрекъснато се появяват новини и в Световната здравна организация, и в контролния орган ЕФСА, който е на Агенцията по храните, че много от подобрителите, които се вкарват за подобряване качеството на хляба, той да не пресенясва, да стои пухкав, да бъдете, да има търговски вид, много от тях в по-продължителен етап имат вредни за здравето действия. И затова хората се връщат назад. Той, така се има и едно послание назад към природата, не само при хляба. Виждате вече много от хората избягват консервите. При възможност, че имаме всичко възможност, дори 4 сезона да се използва сурово. Използва се все по-малко захар. На времето не се е използвало захар, защото просто захарното цвекло не е било познато в България, така че е имало други природни подсладители. Връщаме се към свинската маса, защото си е традиционна българска. Това е природен продукт. Имаше време, когато дори и аз съм казвала, да, маргарините, това са добри мазнини, защото по принцип те са си растителни мазнини, в които е вкарана под особена форма вода и затова растителна мазнина е вода, какво толкова, нали, всичко добро. Да, но науката, нутрициология намери в маргарините, че при вкарването на водата под силното налягане в растителните мазнини и те придобиват тая консистенция белота, се получават така наречените трансмасни киселини. Нищо особено. Веригата на масната киселина само един се завърта по особен начин, да не става силно канцерогенна. И откривайки този факт, скандинавските учени много бързо го съобщиха на цялата общественост, научна общественост и също го разбрахме. И затова вече към маргарините има ново поколение, меки маргарини, които се правят по друг начин. И аз отново казвам, защо трябва да купуваме маргарини, като имаме естествено краве масло, имаме естествено дори и свинска маса. Много започна да се изследва свинската маса преди години, вече връщайки се назад. И се открива, че тя не е с чак толкова лоши качества и не е с чак толкова лошо действие, колкото се говореше. Много по-лошо действие, например, имат твърдите растителни мазнини, каквото е, например, кокосовото. То е хем растително, хем твърдо на стайна температура и там много по-бързо могат да станат атеросклеротичните плаки, колкото, например, от сланината и от маста. Много ни е интересно, доктор Моминска, с вас, но ще продължим след няколко минути. Уважаеми зрители, сега се пренасяме към първото изпълнение за днес и след това отново ще продължим разговора си с доктор Моминска. Останете с нас!
Фолклорна трапеза продължава от нашето студио. Наш гост днес е доктор Светлана Моминска, специалист по хранене и диетика, с която днес си говорим за диетата на българите, днес и в миналото. Госпожо Моминска, освен изборът на продукти и храни, много е важно да знаем и как здравословно те да бъдат приготвени за консумация. Може ли да направите паралел и за технологиите на приготвянето на храните в миналото и днес? Да, веднага се насочвам към това, че българите винаги са слагали на трапезата си супа или чорба. Винаги е присъствала. Технологията варене се запазва и до ден днешен като една от най-здравословните технологии, един от най-здравословните начини за приготвяне на храна. Друг много здравословен начин и особеност на българската кухня е печенето на фурна в гювеч. Когато всички зеленчуци, месото се слагат едновременно, запечатва се с тесто и по принципа на съвременните автоклави. Когато още тази дума не се е знаела и не е имало тенджери под налягани автоклави. Защото по такъв начин се запазват всички вещества вътре в гювеча. Те не излизат, парата не излиза, по-бързо се приготвя самата храна. Така че тези два начина на приготвяне на храната до ден днешен остават като едни от най-здравословните начини на хранене. Друго нещо, което е, дори нашето чеверме, ако се замислим, се различава от американското барбекю. Каква е разликата и къде е здравословността? Когато се върти чевермето, го посвещаваме на Гергьовденските празници, е доста агнето над жаравата, над огъня, който термично обработва. И дори луйта, която падне, и които пепелинки или въгленчета се вдигнат, те не стигат до месото. А нездравословността е точно на тези изгорели дървесни маси, които при барбекюто, там е много ниско разстоянието, и мазнината пада, вдигат се пушилеци и тези пепелчета, които попаднат, се оказва, че това въобще не е активен въглен, както едно време са се мислили, а това са силни канцерогени. Да виждате, дори и разликата само в разстоянието, българите по някакъв начин са съумяли да избегнат тези неща. Имаме и много неща, които българите са познавали билките и са се съхранявали и храните. Например, ябълките между папрат, зимно време, изкопавали се в земята. Ями не много дълбоки, покривали се с папрат, набрана от гората, и така ябълките са се запазвали цял сезон пресни и годни за консумация. Така че виждате и днешните паралели с здравословността. Ние си имаме корените на здравословното хранене. Да, ще кажете ми, българите много пържим, много по-късно е дошло пърженето. Много по-късно е дошло, но и нещо друго. Когато преди се е пържило, е било на огън. И когато пърженето става за кратко време на висока температура, не се отделят толкова акроолеини, вредни вещества, които се отделят на електрическите котлони, когато е на ниска температура. Така че и сега трябва да се придържаме към печенето на фурна, не на скара. Сега имаме модерни начини на обработка на храната, на пара. И варенето се остава класическото, най-традиционно и здравословно приготвяне на храна. Да. Добре, вие като специалист по храненето, какво мислите за вегетарианството или, например, суровоядството? Всеки има право да живее така, както той се приема нещата. Така, както той се чувства най-добре, в своята кожа и в най-голям комфорт. Аз като лекар, като специалист, като диетолог,
не приветствам, не толерирам тези алтернативни начини на хранене, защото вегетарианството не доставя необходимия набор белтъчини на човешки организъм, защото така наречените незаменими аминокиселини не съществуват в растителния свят. Те са изключително отговорни. Дори мозъка за развитието, за нервната система, за цялостното функциониране на организма. Така че всеки възрастен нека живее неговия си живот, да се храни както си иска, но за децата нека всеки да се замисли този млад, растящ организъм. Ако ни го лишим за това, защото ние сме приели този начин на живот, ако обречем и детето си на нашия начин на хранене, като не му даваме мляко, яйца, риба, хайде, месото не му даваме, като толкова сме, нали, привърженици на вегетарианството. Но какво дете ще израсне? Ако не му правим пък и имунизации, обричаме детето си на много болести. Затова болните, така е казано и в Библията. И дори по време на пости, не постят бременните, болните и малките деца. Затова децата си имат своя специфика на храненето, както и възрастните хора. За суровоядството. Много нетрадиционен начин на хранене. Естествено, всеки един диетолог, всеки един лекар ще каже плодовете, зеленчуците, колкото се може максимално сурови. Но месо, яйца, сурови, риба, всички те могат, тези изброени храни, ако не минат температурна обработка, те крият много паразити в себе си, много бактерии. Затова са забранени и така вкусните кремчета от разбити яйца, сурови. Защото яйцето по никакъв начин не ни показва, че вътре има салмонела, ако е заразено. Няма защо да крием, че салмонелозата е смъртоносна болест. По същия начин в рибите има много буквално паразити, едри паразити. Месото може да е опаразитено. Имаме случаи на трихинелоза. Не в далечното минало. Ловджии, които, ето, не е суровоядство, но от необработено топлинно месо, което не е минало температурна обработка, бяха направени домашни колбаси. И от тези домашни колбаси, които се подлагат само на сушене, след това имаше заболели с трихинела. Така че огъня не само придава вкус на храната, огъня и дезинфекцира и предпазва от много болести. Добре. Сега искам да дадете някои съвети на нашите зрители за така наречената пролетно-лятна диета. Ако е възможно, нека отново да направите паралел между миналото и наши дни и дали има специфичен начин да се подготвим за нея или пък да си почнем направо с диетата. Всяко нещо, което започва рязко, вкарва стрес в организма. Така е и с диетата, така и с отказването от тютюнопушене. Много хора казват, аз не го ли направя отведнъж, няма да стане. Но организма се връща своето. Независимо това, че имаме 4 сезона, те не идват рязко. Не се стопява снега за половин час и да дойде лятото. Така че природата също е много по-силна от нас. Тя ни подготвя сама. С първите зелени стръкове коприва, с зеления лук, с зеления чесън, с зелените салати. Постепенно ние тръгваме към летния сезон, когато са повече плодове и зеленчуци. Сега с големия транспорт, с развития внос, виждаме, че целогодишно има плодове, които при нас са били сезонни, които са и на достъпни цени. Така че не може да се говори за, и не би трябвало да се говори за сезонност при диетите. Човек трябва да се храни разнообразно. Човек трябва да консумира това, което му се хапа, независимо от сезона. Но естествено, че при нас все още има сезонност. Ние не можем да сравняваме доматите и краставиците, които са отглеждани оранжерейно, с доматите и краставиците, които са отглеждани на слънце през лятото. Но нещо, което трябва да се направи, колкото се може, по-бавно да се вкарват зелените
колкото и да казваме и говоря зелени-зелени зеленчуци, листни зеленчуци, по-бавно да се вкарват в периода март-април. Това е за хора, които имат заболявания на стомашно-чревния тракт, като гастрит, язва, жлъчно заболяване на жлъчката, защото не приемайки дълго време, това е доста голяма концентрация на влакнини, се раздразва стомашно-чревния тракт и затова нека бъдат под формите на супи, предварително на салата, която е като добавка, като гарнитура към някаква друга храна. Минаха и великденските празници, майските празници, когато българите имаме традиция да се консумират яйца, което си е идеалния белтък, да се захранят след постите и с месо, но за лятото нека месото да остане в по-малко количество, да се наблегне на плодовете, на зеленчуците, на млечните продукти. И нещо, което българите доста сме позабравили, а сме имали традиция, това е рибата. Да, така е. Рибата е много, ако може да се каже, лек продукт и предразполага лятото и към студена консумация. Българите сме дали и крачка назад в приготвянето на супите, което аз констатирам и при нашите проверки в училищните столове. Масово учениците не обичат супа, защото и вкъщи не обичат, не им се предлага супа, а ние имаме и варианти на студени супи за лятото. Не само таратора. Нашия регион Търновския си имаме българско гаспачо, което просто си няма име. Единствената разновидност, че не слагат краставица в тази доматена студена супа, но тя си е много вкусна. Така че, нека младите домакини да поотворите тези страници на рецептурниците, където и на интернет сайтовете, където има супи, за да може супата е нещо, което подготвя самия организъм за храненето. Няма диета, която да е уважаваща себе си диета да е без супа или бульон. Добре, ами според вас как да сме сигурни ние на пазара какво купуваме? Доколко плодове, зеленчуци, млечни продукти, месото е добре за консумация по нашите пазари? Ще кажа едно. Разчитаме на това, че от 2011 година в България има един контролен орган, който се нарича Българска агенция за храните. И БАБХ с техните регионални представителства извършват редовно контрол по обектите. И затова, когато трябва да пазаруваме, нашите съвети са и на колегите от Агенция по храните да бъде от така наречените контролирани обекти. Тоест магазини. Колкото и да е малък магазин, но след като той си има апарат за таксите, има си везна, все пак се намира в някакво населено място, той е контролиран. Най-сигурни са пакетираните храни, отделен въпрос вече е те какво съдържат, но най-рисково е пазаруването от нерегламентирани източници, както сега, тръгвайки към морето или към планината и виждаме, нали, млади момчета държат прясна риба. Ама от колко време тази риба виси, нали, и кога е уловена, и по-добре да се купим от някой рибарник или от някой магазин, да не разчитаме на такива случайни покупки. Както и покупките по плажа на храна. Не се знаят в тази кошница от колко време и кога е варена царевицата. Да не говорим пък ако е някакъв сандвич с месо. Нека да пазаруваме, колкото и да се съмняваме в качеството, но в по-големите вериги и в магазините. Да. Добре, уважаеми зрители, чухте добре да пазаруваме от големи вериги и по възможност от градината на баба и на мама, да, когато е в сезон. Да.
Сега следва да видим един хубав народен танц, който със сигурност ще подейства здравословно на нашите зрители. След него разговорът ни тук в студиото ще продължи. Thank you.
от 27 юни до 7 юли 2019 година бъдете част от 11-ти Европейски шампионат по фолклор Еврофолк, ежегодно провеждан в едни от най-красивите селища на българското Черноморие – Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. И тази година фолклорната надпревара ще включва образци от съкровищницата на европейския фолклор – гласни и завладяващи изпълнения. Благодарна публика, престижни награди и телевизионна слава очакват най-изявените участници. 11-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! Идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе 9-то издание на световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. Деветият световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година. В едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни многообразието. Шестнайсти Черноморски събор Еврофолк, 4-9 септември 2019 година. Царево, Китен, България. Участници – хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. Нека заедно да запазим жива родовата памет и осъществим на дело приемствеността между поколенията. Сега продължаваме разговора си с доктор Момиска. Искам да ви попитам за детското хранене, една много интересна и важна тема и в миналото, и днес. Какво ще посъветвате младите майки предвид това какво са правили техните баби и прабаби за храненето на децата? Младите майки сега отделят много голямо време да са в интернет, а в същото време разполагат с едни хора като майки, като своите майки, като бабите, които са отгледали по няколко деца и много добре знаят как се храни дете. Защото в интернет не винаги информацията е пълна, не винаги е точна, не винаги е минала през специалист. В детското хранене също почнаха да се получават едни модерни уклони, които не винаги успяваме ние да ги хваним, докато майките, нали, не направят някоя грешка. И тогава вече да се разбере защо детето е болно. Защо е важно детското хранене? Все още храносмилателната система на детето не е достатъчно подготвена да приема всякакви храни. Затова захранването е много важно. То се прави по схема, която сега вече се доказа, че наистина нашата схема, когато аз работех на участък, когато сме ние захранвани, се доказано с времето и че това много късно захранване след годинката беше с цел единствено да няма алергизация на организма. Оказва се, че алергичните деца, процента на алергичните деца са се точно толкова, колкото и преди. Единствено, което майките много бързо искат да вкарат, това са пълнозърнестите храни. Защото
знаят, че за възрастния човек пълнозърнестите храни са много здравословни, да, но при децата не са така. Точно обвивката, която е на пълнозърнестите зърнени храни, дразни детската лигавица на стомахчето, която е много нежна. И затова овесените ядки задължително трябва да са много дълго варени. Едно време на децата се даваше нишасте, царевично, пшенично. Овесените ядки се даваха много по-късно. И то финни овесени ядки. Друго, с което майките пък правят обратното, че не дават, много късно дават плодове. По същата причина, детето да не се алергизира. Детето, ако си има предразположеност за алергия, то така и така ще се развие. Естествено, ако тези плодове се дават в рамките на разумното. И нещо, което е никакви млека. Как няма да давате на децата мляко, след като ние сме се родили млекопитаещи? Затова млякото е неразривна част от детското хранене до една годинка с адаптирани млека, специално разработени според нуждите на децата и по-късно с нашите квасени млека, каквито са обогатените с бактериите. Много по-късно вече под формата на... След една годинка прясното мляко се включва под формата в кисели и в кремчета. Но да. Затова всяко дете пък се има и личен лекар, има се сестра, която винаги ще отговори на запитването на майката, когато има проблем. Добре, сега към глобалната мрежа интернет. Както знаем, там има много статии, много сайтове и много съвети, било то правилни или неправилни за здравословното хранене. Как обаче, примерно, ние да разберем коя диета е подходяща за нас? По това, което четем в интернет, например. Много от диетите имат само търговски смисъл. За да се изготви една диета, тя първо трябва да бъде изготвена от специалист. Специалист, който първо е с медицинско образование, защото се представя много ясно от какво се нуждае организма. Диетите трябва да бъдат индивидуални, т.е. за човека, който ще я прилага тази диета. С особеностите, какви продукти харесва, какъв начин на живот води. Така че диета е така, тая ми харесва от интернет. Не винаги първо ще отговаря на изискванията, не винаги ще доведе до резултата. Така че съветвам диети да не се прилагат масово. Това е както на един хипертоник, едно хапче му помага и хайде всички ще пием това хапче. Не, то всичко е много-много индивидуално. Точно така. Добре, как регионална здравна инспекция Велико Търново, институцията в която вие работите, подпомага и промотира здравословния начин на живот и здравословното хранене? Няколко са направленията, в които се извършва промоцията на здраве. Това са непрекъснатите беседи, интерактивни обучения на малките деца, започваме от детската градина в предучилищна възраст, когато децата вече осъзнават. Те се включват с рисунки, с апликации, с най-различни игри в обученията, които им се прилагат. Друга форма, това са демонстративните упражнения. Включваме вече и много родители, тъй като виждаме, че част от родителите се нуждаят от обучения, които не са минали в своето детство и вече ставайки родители, някой път децата им казват какво са видели, какво са чули в детската градина и в училище. Като критерии за това, като работим, какъв ефект има нашата работа, в момента провеждаме две големи проучвания. Едното е сред гимназистите, това е по общинската програма на община Велико Търново «Здрави деца в здрави семейства», където не мога да разбера защо много от родителите и от децата отказват да попълват анкетна карта, която единствено смисъл е, обработвайки този масив, ние се надявахме, че 800 деца ще се включат, ученици и техните родители, но за нашу ужас, направо ще кажа, не разбирам защо, само 500 души
се включиха и защото не искат да отговорят по какъв начин се хранят, по какъв начин се движат, какво правят през свободното си време, но аз се го обяснявам с пролетната умора, с неглижирането, че просто това, нали, няма никакъв смисъл за... Да, не е важно за тях. Не е важно за тях, но ние не го правим за отделния човек, ние го правим за цялата популация. Като цялост, да видим, да виждаме какви са нашите послания, достигнали ли са до децата, но явно трябва да се работи и в тази сфера. Сега наближава и една друга кампания, която е посветена на здравето. Това е движението, което само във Великотърновска община се прави. Кампанията «Движи се и победи», която цели да изкара хората от града, да ги заведем на интересни места в околностите на града и естествено, за да има стимул, накрая има и хубави награди. Освен на тези промотивни лекции, където ви казах, много мероприятия се извършват и с възрастните хора, не само с децата и учениците. Затова организираме май месец от клиника на открито, която при хубаво време е дори в един от градските паркове на града и хората са добре дошли, измерва им се кръвно налягане, кръвна захар, ръст, тегло, раздават се много материали, които човек на спокойствие да се разгледа. Имаме кабинет за отказване за тютюнопушенето. Така че гледаме всичко да бъде демонстративно, да се вижда, че от това има полза, има смисъл, не само да бъде на суха теория. Точно така. Това е със сигурност много полезно за всички. Надяваме се и за малки, и за големи. Добре, в края на нашия разговор, с няколко изречения, ако може да обобщим златните правила на здравословното хранене и превенция на здравето. Златното правило е разнообразие в храненето, тъй като няма все още, природата не е създала идеалната храна. Все някоя храна нещо ще и липсва, я витамини, я белтъци. Затова нека да бъде разнообразно. Ако днеска сме си хапнали едно, на другия ден да бъде друго, за да може, ако има някакъв дефицит, той да се попълни. Нека винаги храненето да е свързано с удоволствие и в приятна атмосфера. Като че ли вече българското семейство започна, когато се върне от работа, тогава да се хапва на крак или самостоятелно. Нека да се храним заедно, да споделяме своето ежедневие, така и семействата ще бъдат по-задружни и да се спазваме традициите на българското хранене, защото така наречените суперхрани, които сега са модерни, не са с нищо повече супер от нашите българските храни. Много ви благодаря за това гостуване. Това, което казахте, със сигурност, надявам се поне да мотивира повече хора, да им покаже, че наистина разнообразието в храненето, движението и спорта са наистина много важни. Защото здравето е едно от най-важните неща в живота, да не кажа най-важното. Когато сме здрави, можем, уважаеми зрители, да бъдем и щастливи. Благодаря ви още веднъж и ви желаем много успехи. В края на днешната ни среща, приятели, бих искала да ви благодаря, че бяхте с нас и да ви поканя на следващата среща. Тя ще бъде в Хисарското село Старо Железаре, където готвят местни ястия и пазят традициите. До следващата седмица. Довиждане!